Тази организация за това е създадена. За да довърши това национално обединение, да освободи българските земи и всички българи от Охрид до Черно море и от Дунав до Бяло море да живеят в една единна българска държава. 125 години по-късно още не сме довършили тяхното дело. Има още български земи за освобождаване, има още български сърца за превземане. Идва вашето време. Вие, младите българи, вие, младите родолюбци и патриоти, трябва да взимате нещата в ръцете си. Тази държава е наша, но тя е освободена с кръв и с бой. Запомнете и не забравяйте никога. Земя не се продава. Земя се завоюва, земя се печели, земя се обединява. Това е нашата българска земя. И това всеки един от вас трябва да го приеме в сърцето дълбоко, както са го правили вашите бащи и вашите дядовци. Тези, които са носили тези оръжия. С тези оръжия те са отивали на бой. Имали са ценност. И ценността е била свещеното българско отечество. Няма нищо по-ценно от това. Днешното време е време на време лигал. Време на наглезени мъже и наглезени жени. Не бъдете такива. Бъдете добри българи, образовайте се, уважавайте се един друг, бъдете другари, дръжте знамето високо, знайте на кого сте потомци. Всеки един от вас носи в кръвта си, в сърцето си, в жилите си свещена българска кръв и трябва да пазите тази земя. Образовайте се, крепнете, тренирайте, бъдете здрави тялом и духом и помнете една единствена дума. България на всичко! Да живее България!